Добре дошли на третото издание на Ден на полето. Ще ви очакваме от 23 до 25 юли в землището на село Попгригорово край Добрич. Насладете се на музикална програма всяка вечер и атракции за деца. С участието на над 60 фирми от различни сектори в земеделието. Елате и вижте последните иновации в селско-стопанската техника и продукти. Не пропускайте Деня на полето през 2024 от 23 до 25 юли, село Попгригорово. Елате да бъдем заедно част от бъдещето на земеделието.